също така виждаме на улица Мария Луиза и Лев Толстой по същия начин. Виждате преди, виждате сега. Това вече е на точна гара. По същия начин. Така, интелигентната част на проекта също така се състои от монтирането на видеодетектори. Тези видеодетектори, главната им цел е да преброяват трафика и вече на базата на тази статистика, която идва от преброяването, да се взимат така наречените интелигентни решения. В реално време брои се и се взима решение какво да се прави на даденото кръстовище. Така, също много важна цел от проекта, това са обзорните камери. На 15 локации бяха инсталирани камерите, може да ги видите от лявата страна. Също така мога да ви пусна на голям екран да видите. Другата клавиатура Ето виждате, това също в момента е реално време. Това е на булеварда Практикер на Васил Априлов и булевард България. Така, защо са тези камери? Главната цел е операторите и хората, които ще се занимават с трафик, които ще наблюдават системата, да могат да гледат всъщност какво се случва в момента на даденото кръстовище.